И здравейте, приятели! Аз съм Илкай и добре дошли в новото видео на Илкайчето студио. Днеска ще опитаме експеримент, който ме въодушеви да направя това видео за вас. Така, нужните предмети са 3 чаши вода, сода за хляб и лимон тузо. Така, първата стъпка е да вземем тези две чаши. Те са празни, но първата, в нея ще сложим само сода за хляб, защото това всъщност е по-добре. Всъщност, така, содата за хляб я слагаме в първата чаша и да видим какво ще стане. Да, слагаме ето толкова, стига. Чакай. И малко го натушавам. Сега. Затваряме содата и за следващия експеримент пак ще използваме сода за хляб. Но ще го видите. Така, във втората чаша слагаме вода, поне до половината дай, и лимонена киселина. Така, слагаме малко, за да не се загазира много водата. Толкова стига. И сега, третата стъпка. Преливаме тази и тука. И тази чаша я слагаме и тука. Вижте. Ей, сега ще ви покажа. Гледайте. Стана лимон, газирана вода. Стана газирана вода. Ако искате още експерименти, щупете лайк бутона и се абонирате за канала с камбанката. Ако стигнем 50 лайка, ще направя нов експеримент. До следващия път!